Тръна на Караченаков. Надалежната града 1-0 за Пирин. Гостите откриват резултата в 15-та минута. Христофор час след началото на двубоя. Каква радост за Христофор Хупчев и Ник Хен. Идва твърде малкият брой нарушения. 2-0 за Пирин. Автогол на Оливие Вердон. В 38-та минута Пирин се превръща в първия отбор през този сезон, който реализира в дясно. Караченаков търси Мохамед Брахими. Шанс за Брахими. 3-0 за Пирин. Минута 46. Този резултат се запази Мохамед Брахими. Затова след малко Брахими в наказателното поле. Брахими. Шанс за четвърти гол. 4-0 за Пирин. Има вдигнат флаг за засада. О, тук категорично засада няма при подаването към Мохамед Брахими. С доста Брахими бе покрит. Защото... О, гол за Удогорец! Ето че Удогорец връща едно попадение в 77-та минута. Оливие Вердон. Той към Чибота. Мавиш Чибота за лъгващо движение до спасна минута. Кирил Десподов се засилва. Десподов 2-4. Удогорец бележи още един гол. И намалява своя... За Оливие Вердон. Шанс за Удогорец. 3-4. Удогорец бележи още един гол. Каули в 90-та минута. Бележи трети гол за Удогорец. Караченаков влиза навътре. Търси позиция за изстрел. Караченаков вместо това решава да подава. Спасяване е гол. 5-3 за Пирин. Тук някъде Венцислав Бенгюзов, струва ми се, слага точка на спора.